твоето наказателно поле. В центъра Джаксън Менди показва интересна техника. Реши, че дълго, лесно загуби. Не се получи и центрирането. Включване на чудесно подсигуряване в отбрана за отбора на Берое. Топка за Венцислав Христов. Заигра на върха на атаката Венцислав Христов. Започва в дефанзивен план от крилото на Локомотив София. Менди. Ваюши. Синхрона, разбира се, без да взимаме предвид последното отиграване между Тони Силва и Серджио Буш. Цян Малинов. Илия Миланов. Поставяне под напрежение. Джаксън Менди. При представянето си, разбира се, отбележи нови 2 гола. Малко. Сега да видим какво ще се случи след корнера. Ето го центрирането. Удар с глава, прекалено помал. Джаксън Менди. Той може и да шутира, има плътен удар. Поведе си дълго топката, сега вече трябва да я подава. Продължава да демонстрира техника Джаксън Менди. Ето нещо нестандартно, което... Върна се и Антон Недяков, за да стане също Ниете. Джаксън Менди елиминира Валери Божинов, след това с Гаджев. Тръгна напред Стефан Велев, а подаването на Гаджев буквално увисна сега. Джаксън Менди вече в половината на Левски. Все още той към Уилмар Джордан. Jóval alacsonyabb ellenfél, Malinov elfejelte, és most Grumic próbál labdát szerezni, de nem jön össze. Mendy az, aki megforgatja. Няма тежал терен от вода, няма дъждове, няма нещо, което да пречи двата отбора да покажат. Егер Сеги. Топката стига до Грумич, който е с доста по-свежи сили, но сега топ Менди отнема и възможност за бърза атака на Ловчанли. Подаване към момчил Цветан. Косоко, Джордан. Даниел Ласприли, Джаксън Менди. Разбира се в наказателното поле. Изстрел с глава на Джаксън Менди. 1-0 за Литекс, 27-та минута. Ето как четвъртия голов удар в полза на Литекс води до откриване на резултата. Джаксън Менди остава непокрит в вратарското поле на... Менди обича от време на време Джаксън Менди да се включва в атаките на своя отбор. Тук показа техника, спечели дори нарушение край страничната линия. Добре. Менди отне чисто и след това опитва да намери Емил Гаргоров. За Левски. Емил Гаргоров с подаване в центъра на терена. Джаксън Менди сега играе рисковано в опасна зона за ЦСК. Все пак продължи топката напред, но Марко се предполагам ще има и продължение. Джаксън Менди с широката си крачка изнася топката напред. Не могат да го спрат футболистите на Левски. Продължава рейда на Джаксън Менди през центъра. Павел Чмовше на момент преследваше Омар Соков, въпреки че беше покрил близкия ъгъл Адам Стаховяк и все пак Мартин Петров центриране към далечната града. Изстрел с глава. Доста негови съотборници в и около наказателното поле. Ето го подаването на Иван Стоянов. Много слаб и анемичен удар с глава. Високите бранители на Славия се справиха. Сега нещо като начален натиск за второто по време на червените. Джаксън Менди в една нетрадиционна позиция. Опитва самостоятелен про. 5 минути изминаха вече от началото на второто полувреме. Не виждаме някаква промяна в игровия план на двата отбора. Сега възмет Менди. Удар на Менди, точно изпълнение на Джаксън Менди и ЦСКА повежда с 6-5. Води в резултата и е на път да спечели този двубой.
Джаксън Менди отново показва. Менди успява да овладее тук за ЦСК. След това има нарушение. Контратака за своя отбор. Хвърля към Джаксън Менди, който се устремява мощно напред с широката си крачка. Отново Менди с самочувствие. О, какво хубаво подаване зад гърба на защитата. ЦСК може да... Двойно подаване отново на Менди. Чудесна техника на централния защитник. Сега Тъгови удар, нищо съществено. Все пак топката отново е у Гаргоров. Джаксън Менди, завидна техника показва бранителя. Минава вече Инициативата, но определено е предадоха на своя съперника. Сега много опасно центриране, което стига до Менди, който... Чипев. 3 гола има Чипев от началото на този сезон. Сега сгреши с подаването си. Менди добре намери Гаргоров. Гаргоров отново